съм аз Пепсто, с Коце. Коце, кажи здрасти. Здравейте. И виждам две дини. Това много ме изкефи, човек. Не ги обрахме, за да може да ги видите и вие. Да, и сега ще стигнем до последния дънжън и може би това ще е последния епизод. Който Да, всъщност той не може би, а ще е последния епизод. Да, след това ще почнем... Имаме диамантен меч, за това... Къде е диамантен меч? Добре, имаме два диаманта, от които единият... Дай му монтирката. Да, имаме два диаманта. Дай монтирката. Що ти? Добре, сега ще направя един диамантен меч. Сега аз ти. Коце, аз направих ти взел ли си оня диамантове? Да. И направих един диамантен меч. И окей, айда... Ти, ако искаш, ще направи един голден. Искаш да си направиш голден? Верно, има ли голд? Еми има две голд, сега ще го изпеча. Сега ще изпеча две голд. Ние и айрон имаме. По-добре си направи голден. Ако ще спрем клипа докато се изпече. Така, тук сме и отиваме към дънжена вече. Вече отиваме към дънжена вече. Тук сме и вече отиваме към дънжена. Да, вече. Вече отиваме към дънжена вече. И сега строим пътя. Строим го. Строим го. Докато някой не бутне другия с лопата. Да, докато някой не спре да се лигави. Като Коце. Аз имам 53 стон брикс. Какво? Аз па имам много дърт. Я чакай. Не се опитвай да ме обиждаш. Имам лопата и смятам да я използвам. А дърт се копае с лопата. Върт? Не знаех. Ба, аз не го знае. Ба, гледай колко много лава па има там, човек, я гледай. Да знаеш, че тук ще е много трудно. Ти трябва да си първи, защото аз имам диамантен меч. Не трябва да го хабим веднага да изчезне. Да бе, няма. И ти откъде знаеш, че е трудно? Да, Пепунски беше написал, че е трудно. Втория дънжън е страшно. Да, Пепунски беше казал, че във втория дънжън ще ни затрудни. Това беше секретна тайна, която не трябваше да казваме, но я казах аз и затова съжалявам, Пепунски не иска. Да. Ай, късмет. Сега да продължим. Късмет. What the fuck? О май... Я по-добре, запуши бе! Охо. Всички зомбите излизат. Не мога бе, човек. Знаеш какво е лудо тук? Кадрата телепорт. Майко. Охо. Всичко гърми. Пръщи. Трябваше да направим по-голяма платформа. Чакай, сега ще телепортна. Слагам навсякъде торчове. Има един диамантен меч и един има по-шен. Айде, тъпа, Коце, Пепс. Ще умра бързо. Бързо. Що не влиза, бе? Бепо. Не влиза, бе! Маля, сега трябва да се рез на Майнкрафт. Тогава, чакай, тогава не влизай веднага, защото трябва да ям. Трябва да ям. Ай, тъпа, Коце, Пепс. Давай. Connecting to the server. Що толкова бавно, бе? Какво И става, това ще е последния епизод. Показваме, че серверът ти е спрян в момента. Какво направя? Добре, това е от Коце и от мене, защото ние повече няма какво правим. Повече на Strange. Чакайте, и да искам да си взема нещо. Аз вече ги изпих и двете. Повече на фрезиране и повече на Strange. Добре, И това ще е от нас. ще правим вече... Чакай, тихо. Нищо няма правим. Вече. Защо?
Добре, ще снимаме още клипове, ама Да. няма да ви казваме Може какви. да се силваш. И добре, това е от нас, довиждане.